っといて。
Хоче, заповедайте, хоче. Айде, бъдно, бъдно, бъдно. Да? Поверете. Поверете. Благословен Бог наш, всегда ни присно и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, както на небето, тъй на земята. На същия хляб дай ни днес и проси нам дълговете ни, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Господу помолим се. Господи помилуй. Я на святи си Боже наш и Тебе славу доселаем. Отцу и Сину и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Амин. Сега винаги
Официалната церемония за откриването на регионалната система за
управление на отпадъци, което област Стара Загора. Регионалният център за управление на отпадъците е най-големият обект от инвестиционен проект изграждане на регионална система за управление на отпадъците в регион Стара Загора. Финансиран от Европейския фонд за регионално развитие и от държавния бюджет на Република България чрез оперативна програма „Околна среда 2007-2013 година. Бенефициент по проекта е община Стара Загора. Партньори всички общини от област Стара Загора, община Твърдица, от област Сливен и сдружение с нестопанска цел, регионално сдружение за управление на отпадъците Стара Загора. Домакин на днешната церемония е община Стара Загора. На церемонията присъстват господин Бойко Борисов, госпожа Евелина Василева, кметът на Стара Загора в Стратегическия завод, представители на общинска областна администрация. Имам удоволствието да дам думата на кмета на община Стара Загора, господин Шестов. Заповядайте, благодаря за всички. Още поред два метра. Още една сега е много важна за Стара Загора. Не само за община Стара Загора, но за 12 общини, като едната от тях е от област Сливен, това е община Твърдица. Защо е толкова важен този обект за нас? Първо, като логична гледна точка, знаете, че до сега Стара Загора изхвърляше своя отпадък на Мандра Баир, където еко-нормите и стандартите не се спазваха и се замърсяваше околната среда. На това съоръжение ще изхвърляме всички много по-екологично и съобразно на законите не само на България, но и на Европа, своите отпадъци и ще можем, освен това, да отстраняваме една голяма част от тях. На второ място, ако не бяха построили до това съоръжение, всички граждани на тези 12 общини трябваше да плащат едни големи посилни такси, трябваше да се вдигне такси смет, защото най-близкото съоръжение, на което ние можеше да караме, за да не влезем в наказателна процедура, това всъщност е Шишманци, което знаете, че се намира на 80-90 км от Стара Загора, което означаваше в пъти да вдигнем таксата и да определим гражданите на Стара Загора. Затова съм изключително радостен, че успяхме да приключим успешно този проект и искам да благодаря за това на премиера и на министър на околната среда и водите, защото в целият този процес те ни помагаха и съдействаха, така че да можем да завършим успешно един важен за Старозагорска област обект. Искам да пожелая успех на всички. Бъдете сигурни, че това съоръжение ще помогне следващата 10-та година на Стара Загора да няма проблеми, защото има изградена вече клетка, която ще побере това количество отпадък, което е предвидено да има от общините. Има възможност за разширение с още две клетки, което ще се прави за бъдеще. Така че тази гледна точка решихме един сериозен проблем на Стара Загора, който е стоял пред, може би, 30-40 години пред нашия град, а и пред другите общини. Благодаря ви, успех! Благодаря, уважаеми господин Петров, уважаеми дами и господа. Радвам се, че заедно отбелязваме приключването на един от най-мащабните проекти в сектора отпадъци, който беше финансиран със средства от оперативната програма „Околна среда“, както и националния бюджет. 52 милиона лева бяха инвестирани в това да бъде изградена една от най-големите системи. Това е вторият по-времена проект след проекта за изграждане на системата за управление на отпадъците в столицата ни. И това е проектът, който обединява усилията на най-голям брой партньори. 12 общини партнират, за да се създаде тази система, чрез което изцяло се решава въпросите, свързани с управлението на отпадъците. Затова искам да поздравя всички участници в този процес и, разбира се, община Стара Загора под ръководство на господин Тодоров като водещ партньор, защото с изградената система се осигурява преработка на 130 000 тона отпадъци годишно.
30 000 тона ще бъдат преработвани в сепарираща инсталация и 30 000 тона зелени отпадъци и биоразградими отпадъци ще бъдат преработвани в компостиращата инсталация, което със сигурност ще доведе до постигане на целите, които са заложени в националното законодателство. И не само това, тук за първи път се реализираха инвестиции, които са свързани с прилагането на изцяло нови и уникални технологии. Например, в компостиращата инсталация ще се преработва отпадъка, той ще минава през 4 биофилтъра, през стружки от борови гори, така че да не се допуска замърсяване на въздуха, да се обезмерисява и да се погрижи не само за опазването на чистотата на почвите и на водите, но и на въздуха. Системата е изградена така, че в пълна степен да отговаря на изискванията. Опират се инфилтратните води, преминават през пречиствателно съоръжение, преработват се, там отново се използват за оросяване на отпадъците, които ще се съхраняват в първата клетка. Така че съм горда, че заедно успяхме да реализираме тази инвестиция, защото тя е важна. Важна е за опазване на околната среда, важна е за създаването на нови работни места. Тук ще работят 65 служители, които ще се грижат за обработването на отпадъците. Важно и за това, защото с изграждането на тази система ще бъдат закрити 9 стари нерегламентирани сметища. Това е сериозно предизвикателство пред нас и аз се радвам, че заедно с общините вървим напред към справянето с тези задачи. От националния бюджет вече взехме решение със средства от ПУДОС ще подпомогнем общините, които представят своите проекти, за да се погрижат за рекултивацията на старите сметища. Така че тук нататък, когато вече започва да действа новата система, всички те могат да подготвят своите проекти и да ги представят за финансиране, за да рекултивираме, да закрием старите сметища. Знаете, че и по новата оперативна програма продължаваме да инвестираме в сектора на отпадъци, близо 560 милиона лева ще бъдат на разположение за това. И само след няколко седмици, на 1 август е първият срок, когато общините трябва да представят свои проекти на стойност близо 100 милиона лева за компостиращи инсталации на други места в страната. Така че благодаря и аз за подкрепата от страна на премиера и на цялото правителство за усилията да инвестираме в така важната екологична инфраструктура. Благодаря на всички за положените усилия. Успех! Не само няма да дигат такси на смет, а
че живее в по-чиста среда и всеки произвежда по това. Това е на хората. Ще бъде сепариран, ще бъде разделен и за много години напред се решава проблема на много щива. И си дадох отговор, защо не се прави, защото са скъпи да се прави. 52 минути. Европа ни дава държавата. 52 минути може да направи други неща. Но те са не толкова важни, защото това е екология, здраве и ниски такси. Но това поздравявам с отговорите, разбира се, Евелина, тя тихичко си работи, не е толкова шумно като други колеги, но едно по едно ни става нужда на нещата и България става все по-чиста, все по-мирна и все по-приятна за живеене. Сега минах по стария път и питах колегите дали си го спомня. Много бързо забравяме кой е било. Като се вика от Пловдив, разклонението стигна по-бързо, отколкото от разклонението за тези 12 км. Значи се забравя. Нека имаме памет и нека честитиме не само добрия старт на Берое в Европейските култури, а и на всички в целия регион, които днес са придобили тази собственост. Благодаря ви и ще ви здраве. Дайте да излизате напред, за да ми пречим на детал тук. Да ми си пречим регионалната система за отпадъци, ще бъде описано добро предприятие на инвестиционната мрежа. Само микрофона да махне. Господин Фазонов, извинявайте. Малко назад. Стъпалата на глупо. Дайте малко назад. Назад има микрофони там. Като знам как обикалях всека дупка в България, знам за Софийския футбол, като ме преследвах. Всички ми. Айде, дай ти задача. Дай едно. Сега вече го едем. Само, на къде, оче, на къде? Дайте една песен.
може би да спрат за момент, да кажем каквото има и тогава да... Във връзка с предстоящото ви посещение в Иран, има ли конкретни предложения от българска страна за разширяване на икономическото сътрудничество, по-конкретно в областта на енергийните ресурси и енергетика? Има много теми. Има много теми, но аз съм малко така фаталист човек, не обичам предварително да говоря. Сме живи и здрави да отидем, като се върнем, ще коментираме, там ще имаме, доколкото знам, са поканени и медии, ще имате възможност да отразявате. Сега предварително, нека се още веднъж да повторя, че много се радвам и за община Стара Загора, и за другите 12 общини, Чирпан, Павел Баня, Чак Сливен, където ще могат тук да складират битовите си отпадъци, съответно се сепарират, след компостират, да мериша на... Тук няма да е като на маковите менушки в Софийския бухур, ще е на борчета. Виждате с пречиствателни станции за реките и това и гарантира да не се дига и таксата смет на хората, а и всъщност гарантира по-добре здраве и по-добра екология. Защото всичките тези отпадъци, които се просмуква в водите, отива в човека накрая през растителност, през води и всичко останало. Така че да честитим на старозагорци и на всички останали и да ги поздравим. Господин премиер. 52 милиона. И господин премиер, какво бихте казали за вашия разговор с турския ви колега Алдъръм? Ще постигнете ли споразумение за връщане на нелегалните бежанци в Турция? Първо съм доволен, че се проведе този разговор. Аз го поздравих за техния празник, религиозен имам предвид. И поговорихме доста, и тъй като с него се познавам от времето, когато беше транспортен министър и дойде се три пъти при мен като премиер. Прекрасно знае и следи вече новите отсечки, които пуснахме към Свиленград на жп линиите. Сега всеки е оценил вече магистрала Марица, колко удобна е за всички, които пътуват за Истанбул и обратно. Поканиме на моста, който пускат, защото на практика и магистралите, които строим ние, Марица, Тракия, сега северната тангента на София и жп линиите, знаете, им още от септември към София тази отсечка да направим, за да станат скоростни, 180 км в час, като изключително удобно за търговията и транспорта от Азия към Европа. По тези теми то е доста запознати. Казаха какво можем да вършим и за напред. Разбира се, нашия глас в Европейския съюз се чува в момента. Те имат притеснения относно плащанията, ние пък съответно отряд мислите, но така или иначе аз вода разговори с нашите колеги в Европа и сега към момента сме създали такава обстановка, че нямаме никакъв миграционен натиск. Да. По един, два, четири човека, което изобщо не е проблем и те на практика ги връщаме обратно още с техните граничари, преди да влезат при нас. Но те връщат нелегалното обратно, не ги приемат в Турция. Постигнахте ли сме? Не, постигнали сме. Да. Момента да сме спокойни. И се надявам на едно вече решение на споразумението, което Европейския съвет прие с Турция да влезе в сила. Защото видно е, че то работи. Защото и гърците са много по-доволни, флота, който НАТО прати в тяхното море също дава вече добри резултати. А и ние самите виждаме, че работата на българските служби се оценява много високо. Над 400 трафиканти на хора сме задържали през този период. Над 7000. Всъщност това е една висока оценка за работата на граничарите. А с влизане на споразумението си, може ли ние да зададем въпрос? Така, това е с споразумението. Бихме ли влезли в Шенген тогава? Това би ли означало? Ние сме Шенген. Реално да, но всъщност реално, да, факто, аз съм човек, който гледа реално. Знаем, че има една държава в Европа, която има вътрешни политически проблеми, но в същото време пък е един от големите донори в Европейския съюз. Техни пари сме похарчили и тук в този завод, ако погледнем по този начин. Така че реалностите са такива, че ние сме в Шенген. И аз се надявам до края на годината да се реши и този въпрос, защото вече всички са убедени, че България е най-добрата или една от най-добрите граници на Европейския съюз. Господин Петър, ще приварите ли пак БСП да кажете кандидат президентски за двойка? Септември. Или че е някаква изненада от срещата на върха във Варшава за вас специално? За да няма изненади, ние приехме нашата концепция на Министерски съвет, се спомняте. Така че министрите, които са там и военни и външни, ще се придържат към решението, което е за кабинет.
не очаквате натиск да разширим решението си? Ами, нека да свърши срещата и ще разбереме. Сега към момента ние сме си, за да повтарям, да няма импровизации, сме взели решение на Министерски съвет, което те трябва да спазват. Лучи се голямо разминаване между вашата миролюбива позиция за Черно море и позицията на президента. Ами, аз цял живот съм бил биткаджия и знам, че хубав бой няма. Винаги е лошо. И затова пък много по-умни, много по-мъдри векове преди мене са казали, че по-добро е лош мир, отколкото добра война няма. Аз бих стигнал дори до крайности в тази посока Черно море да бъде обявено за демилитаризирана зона. Зона без воен. Без подводници, без кораби, защото това е зона, в която очакваме да се добива газ, където всички държави имат туризъм, дава възможност за голям стокообмен. Какво ще ни донесат ракети, кораби и подводници за благосъстоянието на народите ни? Така че аз бих взел такава позиция. И се надявам, че... Но между другото винаги съм я споделял с президенти, премиери, когато идват при мен за радост и на президента Плевнелиев и на мен. Изолацията, която беше спаднала в България в предишния кабинет, сега виждате, всеки ден София е затворена, защото има някой гост. И то не знам. Между другото, ресторанта в Виетнам затвориха. Има ли шанс тази ваша идея да стане? Само нека да довърша. Повече българи мислят, че позицията на президента трябва да е точно така, която е вашата. Този ред... България има разделение на власт. В България има разделение на властите и както президентската институция, така Народното събрание, така и кабинета. Имаме своя позиция. Прекрасно е, когато тя е уеднаквена. И когато говорим с президента Плевнелиев, ние сме на една позиция по тези теми. Разбира се, има държави, които искат много повече въоръжаване, искат много повече армия да се струпва. И аз винаги им казвам, че когато струпваме армия, то води до реципрочна такава реакция. И обратното, когато руската страна докарва ядрени подводници с крилати ракети, това довежда пък до обратния реципрочен вариант да се засилва отбранителната мощ на НАТО. Затова ако... Но първо искам да го предложа на повече колеги да го преговоря в Европа и с други такива. Защо да дадем пример Черно море? Да е демилитизирано. Да е без военни кораби и да има патрули, Черно нещо от този род. Нека бизнеса, нека туризма, нека добива на нефт и газ в това море, риболова, ако щете. Това да цъфти, това е добре за всички. Аз четох и иронията, която Соломон Паси използва по моя адрес, че с лодки, фрегати и с яхти нали не се отбранява от подводници и крилати ракети, но не знам ние какви мощности можем да изградиме, за да се отбраняваме по този начин. Така че има различни виждания. Аз вече колко години съм сред народа и хората и като се срещам с тях, ме питат. Път, пречиствателна станция, пенсии, заплати. Няма до сега въпрос някой да ме е питал кога ще купиш нови изтребители, нови катери или нови крилати ракети. Няма случай да се ме питали хората. Затова мисля, че това е приоритета. И, може би затова изглеждам по-миролюбив. Защото много държави години наред са градили, като ние виждаш те първа, 21 век, спираме да хвърляме отпадъците в деретата. Изграждаме заводи. 21 век. Това е приключено преди 100 години сигурно по Европа. Марина сигурно знае повече. Така че се надявам с повече такт и разбиране, както и с турския премиер, вчера си говорих, трябва да търсиме мостове за сближаване, инфраструктура. Това хората ще го усетят. Другото е много страшно,
и играйки си и тъй като света е забравил какво е вода. Минаха 70-80 години, тук е забравил. А то много бързо става лошите работи. Да не говорим, че в Крим видяхме какво се получи. В Украина колко невинни хора загинаха. Видяхме в Косово колко невинни хора загинаха. Затова малко политиците, ако проявят повече човеколюбство, би го нарекал, по-добре. Видяха и в Англия с един Брекзит, когато не си премериш крачките, какво се случва. С 10% обеднаха англичани. Сметнете това в какви пари, рекордно им падна лирата. Така че сега всички търсим вариант, пък тази мощна икономика да си остане и да сме заедно. Затова мисля, че постепенно и хубаво, че ни избързаха да задействат член 50. Защото сега хората, като и в Великобритания включително, и в Европа, като отчитат плюсовете и минусите, мисля, че ще намерим такъв вариант, че да не се усетим. Защото те и сега бяха, не бяха в Шенген, и сега имаха паунд, нямаха евро, воланите и съм дясно. Но намирахме начин да живеем заедно и да сме си от полза, говоря вече като Европейски съюз, като Великобритания. Така че се надявам да намерим подобен вариант в Европа с повече толерантност и по-малко емоции, защото емоциите и яда довеждат винаги до крайни решения. Обама, Туск и Юнкер искат продължаване на санкциите срещу Русия. Как коментирате това? Ами, щом те го искат, ще ги продължат. Ние губиме много пари от селското стопанство. Значи минахме си имаме 300 милиона. Надявам се от до година поне да падна. До тази година бях сигурен, че няма да падна. За до година, защото те не са само санкции към Русия. Контрасанкциите пък влияят върху нас. И сега, като се сближиха отново Турция и Русия, нашето замеделие ще бъде подложено под тежък натиск. Така че оценявам и това. Затова, колега, ви отговарям още веднъж. Лесно е, когато не зависи от теб, говоря за която и да е институция. В смисъл, мога да кажеш едно мнение, но то пряко не се отразява на действие. Моят по-голям въпрос обаче е следния. След войсовото говорене на Плевнелия, ГЕРБ ще е много трудно да анонсира който и да е друг кандидат президент след него, освен ако не сте вие лично. Аз със сигурност ще се кандидатирам за следващите президентски. Не тези, аз когато идват, за да спрете от тогава да ме питате. Значи, ако е живот и здраве, ако е така Господ е решил, децата е тези, ще го порасна. И не се шегуват. Е, значи, кога е след? 6-7 години или колко? Ще се ожена и ще се кандидатирам. Има ли силно обстоятелство все пак, което би могло да ви накара да преосмислите твърдите? Към момента не виждам такова. Правителството стои добре, ръста на икономиката се поддържа добре, стоянето на еврофондовете е добро, безработицата пада, инвестициите растат. Мисъл, дори на въпроса вашия да почне да търса вариант, нали аз да се кандидатирам, трудно ще го обясня на обществото. Защо ще предизвикам катаклизъм в целия политически спектър с нови избори, с нови формати. Защо вие да сте президент? Защо вие да сте президент? Не, отговарям на въпроса, да не напишете Борисов почна да иска да става президент и да такова. Аз просто отговарям на... На този етап няма защо. Да, точно това. Ето, госпожата отговори от мое име. На този етап няма защо. Да, благодаря ви. А всъщност, не е ли заиграване с огън на това, че не регистираха доста? Има опасност да стане, как да кажа, лек етнически проблем, защото все пак, ако говорим за етническа партия, ДПС е също етническа партия. С този въпрос малко ми помрачихте, когато настроение. А и очакван въпрос. И се чудех как да отговоря на това. Защото първо аз не обичам служебни победи. На времето, помните, забраниха на царя да се явява. Той взеде другите партии и се яви. Впоследствие това изигра лоша шега и на царя, и на цялата ни държава. Безспорно мотивите, които прочетох, ще ги коментирам в контекста, защото то е лично.
на моето дело срещу господин Сидър. Първо, първа инстанция приема, че той извършил престъпление към мен като му оклеветил и го наказва с 150 и 160 хиляди лева. Втората инстанция от други три съди потвърждава, че извършил престъпление към мен, и, но намалява на 80 хиляди лева. Примерно беше там някакъв. 6 съди се подават. Третата инстанция отново приема, че той извършил престъпление. Но понеже не съм луд, не ме е увредил психически, не ме е побъркал, не съм скочил от някъде или не съм се бесил през това време, намаля на 3000 лева. 160 на 3000 лева. Като разноските по делото ми ги присъждат на мене, които са в размер на 35 000 лева, което ми е 2/3 от годишната заплата. По-голям парадокс, вижда ли? Това ми се случва на мен. Знам, щех да кажа на обикновения гражданин, но и аз съм си най-обикновен човек, но просто има ли логика това, което? Ще се въздържа от коментар, освен че съжалявам, че те няма да се явят на избори, ако не ги регистрират, защото те сигурно ще намерят начин. Но особено формулиране на тези, като че някой има турско име и ние сега имаме с турски имена хора депутати в ГЕРБ, имаме министри, имаме заместник министри, имаме кметове, имаме общински съветници. Нека да изчакаме да обжалват, да мине втора инстанция и тогава да се надяваме, изхождайки от това как различни съдии вземат по моя въпрос, личен въпрос, за това си позволявам да коментирам сега. Защото сега, извинявайте, на 35 000 лева ставам пишман, трябва да търся сега, ако може Волен Сидоров да му се извина, че ме обиждал и че ме оклеветил, ако може да ми ги опрощава някакси. Това е просто здравия ми разум. Или пък мога да ползвам, ако не мога да разбера мотивите им, че всъщност съм увреден психически от Сидоров да съда пак. Ето това е, което... Дали успях деликатно да се израза? Не знам. Ще смеза, че ме стане прав. Опитах се да израза, да го покажа чрез мене си, за да няма утре декларация пък на някого. Защото един СМС го размятаха дали е мой, дали не, на кой и как. А тук сега няма никой, не се произнася. Никой. Това е практика. Как хората тогава се борят, кой ще иде да говори за корупция, кой ще тръгне да се защитава името, ако го клевета. Съжалявам, аз отходих така, както закона повелява. И факт е, че всички приемат, че има извършено престъпление. По мен това е лъжа, оклеветен съм и съм и на езнищите. Но от 180 хиляди на 3 хиляди лева, с 35 хиляди лева разходи да платя. Не виждам. Добре, че имам други осъдени сега, че се обада, ще го се извина на Волен, ще го помоля там с Шопов, с другите, които са осъдените, ще седнем с един калем на един лист, ти на мене, аз на тебе, да, ако мога поне таксите да си плата. За това, че съм ги осъдил. И засещам, когато Данчо Цонев дойде да ми се извини, за да не се съдим, и ми казвам, по-добре така. И аз добре, че тогава му приех извинение. Сега, ако имах още 35 000 лева да давам... Испанската афера с цигарите, някой от региона, да ли няма? Може би знаете. Има 20 българи, но и с премиера на Испания, и с... председателя на Европол, се разбрахме в понеделник, там на място ще дадат пресконференция, Иво Спиридонов, шефа на БОПа, и офицерите, които участват там в Испания, на място, защото това не е да сме дали сигнал или да сме съдействали, това го правим ежедневно, но преди това в Полша така разбихме това. И колкото и да не искат някои наши опоненти да го
признаят, борбата с корупцията и с контрабандата е много видима в Европа за това, което прави България. Факта, че контрабандистите, тези, които произвеждаха цигари, алкохол, захарни изделия, се изнесоха по Европа, така както между другото, ако върнете вашите новини, преди 10-15 години, може би, помните ли компакт дисковете, когато за ЗЗО говориха, за нелегалните, когато бяхме в черния списък. Тогава, когато за първи път отидох в Щатите, аз съм разказвал на моите колеги, в Secret Service ни посрещна едно ниво над пазача. Пуснаха ни на един проектор най-големите в света производители на фалшиви парични знаци и дискове. На първо место Колумбия, на второ България. Казвам ви, потънах от срам. Година и половина по-късно, не знам, че извадиха ни от черния списък, но вече на ниво директори, на ФБР, на Secret Service, на DIA, всички ни посрещаха, благодаряха за това, което направихте. Също не трябва да пропускате и Хермина. За Европа много голяма. Стойност от 200 кг хермина. Как очаквате произнасянето на европейските Тя всъщност ще е 6 месечна. Аз се надявам, че ще завърши добре, защото именно по тази тема аз съм ти поискал, именно за да се направи такъв мониторинг, че действително да знаем това, което правим, дали е най-доброто, правилното. И това, което завчера Катя Захарина ми каза, че устният доклад, който са получили, е много, много по-добър и много по-над нейните и моите очаквания, включително. Но нека да не го коментирам, защото така сме се разбрали. Полагаме огромни усилия и прокуратурата, и службите, и правосъдно министерство да се справиме така, както и народа го очаква. Господин премиер, не е ли притеснително поведението на въпросните разузнавателни служби на партньорски страни, за които главният прокурор спомена, без да назове, разбира се, за това, че не са предоставили информация за тенденция? Има действително разлика и може би това има преди главни. Когато се споделя разузнавателната информация между партньорите, когато си говорим и това, което след това можеш да го дадеш писмено, за да послужи в съда. Защото много от информацията идва от агенти, и то много добре прикрити в други държави, дошла, знае се, но никой не може да го изкара този човек или тези хора, или тази организация, да го потвърди в съда. Затова той го е казал, предполагам, защото очакванията са в една или друга посока да върви този процес. Благодаря ви и на вас. Колеги, премиер и президент.
Дядя, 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 д